Път от Египет, Дейвид Уилкирсън, 1 януари 1985 година. Божият ангажамент да върне неспасените ни близки. Исайя 19 глава съдържа поразително пророчество, което засяга всяко изгубено Божие дете и всеки е отпаднал от вярата в света. Тази глава съдържа двойно пророчество, насочено към буквалния Израел и към духовната Юдея, църквата днес. Преводът на Муфат обяснява това по най-силния начин. То е наречено пророчеството за Египет. То стига толкова далеч, толкова е невероятно, че почти няма да го повярваме. Въпреки това, всичко, което Исаия пророкува в тази глава, е потвърдено от самия Христос в Новия Завет. Пророчеството се съсредоточава върху път, построен от Бог, който излиза от Египет, минава през Сирия и стига в обещаната земя. Това е духовен път, по който множество изгубени деца ще се съвърнат към Господ. Египет е преобраз на света и робството му. Фарон и многото му магиосници и гадатели са преобраз на Сатана и демоничните му орди. Асирия е преобраз на наказание и Божията тояга на корекцията. Бог каза: Горко на асириеца, жезела на гнева ми, тоягата в чиято ръка е моето негодование. Исая е 10.5. Моля да си спомните, че онова, което се случи между Израел, Египет и Асирия, беше образ и сянка на небесните неща, каза Павел. А всичко това им се случи за примери и се записа за полука нам, върху които са стигнали последните времена, казва първо Коринтени 10.11. Ето го и пророчеството. Първо. Божият дух ще дойде като облак върху световната сцена и ще разтърси всеки идол и ще стопи смилостта на непокорните. И духът на Египет ще изчезне вътре в него и ще осуете намеренията му. Исаия 19.3 Какво силно слово! От които са се върнали в Египет или в света, за да се отдадат на страстите си, ще се обезкуражат. Те ще бъдат напълно объркани. Непреклонни им дух, външната им фасада на непокорство ще се разтопят. Това голямо разклащане на всички идоли се случва дори и сега. Разтопяването на надменни духове и горди осанки. Божият дух ще направи нещата много ужасни за всички от които са се завлекли обратно в света. Бог ще отнеме радостта им от удоволствията, осуетявайки егоистичните им планове, ще разтопи гордостта им, така че ще бъдат наведени на мисли да се върнат към бащиния си дом. Второ. Бог е открил под си за това как духовен терор ще дохара страх в царството на Сатана и ще накара грешниците да треперят. В он ден Египет ще бъде като жени и ще трепери и ще се бои от замахването на ръката на Господа на силите, с която той замаха върху него. И юдовата земя ще стане уже за Египет. Всеки, който се изпомня за нея, ще се ужасява поради решението на Господа на силите, което взе против него. Исая 17 Нека спрем да споменаваме силата на Сатана. Нека не се хващаме на лъжата, че той и демоничните му орди могат да тромозят децата на Всевишния, когато си пожелаят. Нека не вярваме, че света и дявола могат да държат неспасените неблизки в робство. Бог има славен план. План да изведе от ногтите на дявола унези, които са се отклонили. Докато Бог изпълнява полна си, светът ще предаде откраднатите си затворници. Неспасените ни близки ще бъдат върнати при Бог. Това пророчество ни казва, че дяволът е този, който ще трепери. Той и царството му ще треперят от страх при самото споменаване на това, че е Божий народ взима властта чрез вяра. Безбожниците ще се тресат и ще треперят в присъствието ни като жена, обхваната от страх, когато освоим пророческите обещания на Исаия и Христос. Пророчеството заявява, че света и дявола ще се ужасят и ще треперят поради Божия план, приготвен за тях. И и отвъдта земя ще стане ужас за Египет. Всеки, който си спомня за нея, ще се ужасява поради решението на Господа на силите, което взе против него Исае 19.17. Какъв е този план, който ще тероризира Ада? Трето. Божието дух ще излезе от стените на църквата и ще изпрати съживление от святия дух на света, право в територията на Сатана всички стени и препятствия ще паднат. Дяволът или света вече няма да могат да кажат, това е наша територия, това е нашето царство, махай се. Всеки бар, всеки публичен дом, всяка комарджийска барлога е подложена на атака. Святият дух излезва като облог върху всеки отстъпник, всеки скитник, всяко изгубено божи дете. Дали става дума за наркомани, всимащи наркотици по покривите, прелюбодейци в тайни хотелски стаи или паркирани в открити кина коли, Къркачи на алкохол и вино в баровете, ресторантите, по удари от страст сексуални престъпници, седящи в киносалоните за мръсни филми, ви партита, оргихи или писти за набягване. Никой и нищо не е извън обсига на търсещия дух на всемогащия Бог. Близо бях при уния, които не ме търсиха. Ето ме. Ето ме. Рекох на народ, който не призоваваше името ми Исая е 65.1. Никой отстъпник или изгубено Божие дете не трябва да не ходи на църква, за да не падне под осъждението на Святия Дух. Има голямо осъждение, дори там, където няма проповедник и свидетел. Пророчеството е много ясно. Бог ще нахуе в света и ще се разсели на цялата територия на Сатана, тероризираш демоничните сили и обвиняваш падналите и остъпилите. Чуйте това невероятно пророчество. В он и ден ще има пет града в египетската земя, които ще говорят ханански язик и ще се кълнат в Господа на силите. Исая 19.18 Помислете за това. Пет града, представляващи пет сетива. точно в центъра на територията на дявола, където падналите задоволяват страстите си, Бог ще започне да се движи и да търси онези, които в сърцата си все още са верни и които вътрешно говорят на езика на верата. Вижте това, в египетската земя, които ще говорят ханански език и ще се къвнат в Господа на силите. Исаия 19.18. Невероятно обещание. Олтар в Египет. В оне ден ще има олтар на Господа сред египетската земя. Исаия 19.19. 19. Кой би повярвал това? Съживление света? Преди дори да са се върнали в църквата, докато все още са в територията на дявола, олтар на Господа, говорещ на езика на вярата и верни на Бог. Езекил пророкува, че Бог ще бъде светилище за народа си, докато са в изгнание и робство. Грехът ги заведе в робство, те бяха под Божия жезъл и въпреки това той му обеща да ги пази, да ги събере и да сложи в тях ново сърце. Това също е двойно пророчество. Бог е дори по-загрижен за духовния Израел и обещал да върне всички знадници и роби в това последно време. За това речи, така каза Господа Йова, Понеже ги преместих далеч между народите и понеже ги разпръснах по разни страни и съм бил на тях за малко време светилище в страните, гдето са отишли, затова речи така. Така казва Господ Ихова, ще ви събера от народите, ще ви прибера от страните, гдето сте разпръснати и ще ви дам израилевата земя. Аз ще им дам едно сърце и ще вложа вътре във вас нов дух и като отнема каменното сърце от плата им, ще им дам ново, крепо сърце, за да ходят по белята ми и да пазят на ми и да ги вършат. И те ще бъдат мои люди, и аз ще бъда техен Бог. Езекил 11.16.20. Нов развой. Иронично развитие на нещата се случва в момента в църквата и света. Днес можете да чуете много ходещи на църква християни, които говорят на езика на Египет. Неверие, оплакване, материализъм и чувственост. Има много плътски християни, залитащи към света. Невероятно, но сега виждаме и отстъпилите, изгубените, връщащи се към Отара, говорещи обичащи термини, свързани с Спасителя и дълбоко в сърцата си все още верни на Господ, докато все още са в света. Не съдете невярващите или отпадналите си близки по външния вид. Много от тях плачат нощен преди да заспят. Не мога да преброя бройката затворници, които ми споделят, че плачат към Бог в килиите си. Може да видите някой, който изглежда твърд и недосегаем, въпреки това вътре в себе си да призовава небето в отчаянието си. Познавам отпаднали от Бог наркомани, които ще се надрусат с хероина, след това ще се свият на кълбо като безпомощни бебета в тъмния ъгъл, молещи се на глас, о Господи, не ме оставай. Престрастен съм, толкова съм безпомощен, но все още се нуждая от теб, все още те уважавам и обичам. Моля бъди търпелив, спаси ме и ме върни. Това може да не се вписва в теологията ти, но благословение ни Господ е издигнал олтар в територията на Сатана. Никой грешник, никой отстъпник не трябва да ходи далеч, за да се върне при Бог. Той може да корениче до всеки бар, може да се пресегне от купчената на наркотици, от проституцията и безбожието и да открие Божия дух и олтара точно там. Защо този олтар е в самия свят? Той е там за незабавно спасение на нези, които викат за помощ в света. И той ще бъде за знамение и свидетелство на Господа на силите в египетската земя, защото ще извикат към Господа поради притеснителите и той ще ми изпрати спасител и поборник, който ще ги избави. Исаия 19.20 И Господ ще удари Египет, а като удари ще изцели, защото ще се обърнат към Господа и той ще бъде молен от тях и ще ги изцели. Исайя 19, 19.22 сега виждаме Господ, стрелящ на целия свят чрез духа си и прокламиращ. Целият свят е готов да ми се покори. Отдарете на навсякъде, където боледуващото човечество ме призове за помощ. Аз ще достигна всеки в света, чието сърце все още купне за Бог. Четвърто. Най-хубавото е, че Бог е построил път от екипет. Той преминава през Асирия, а след това влиза в обещаната земя. Не си изпомняйте предишните неща, нито мислете за древните събития. Ето, аз ще направя ново нещо. Сега ще се появи. Не ще ли внимавате в него? да, ще направя път в пустинята и реки в безводната земя. Казва Исаев в 43, 18, 19. В он ден ще има друм от Египет за Асирия и асирийците ще дойдат в Египет. И египтяните в Асирия и египтяните с асирийците ще служат Господу. В он ден Израел ще бъде с Египет и с Асирия. Третото благословение сред земята. Защото Господ на силите ще ги благослови, като ще рече Благословен да бъде Египет, мои люде и Асирия, делото на ръцете ми, и Израел, наследството ми. Исаия 19, 23, 25 Тук египтяните са отстъпниците. Отклонирите са Божите деца, които са се върнали в света. Асирийците са Божието дете, което е смачкано и прековано от Господните наказания и корекции. Не, че то е светско, но просто е твърде смазано от грижи и скрипи самота. Това го е накарало да се носи унесено по течението. Ние трябва да кажем истината на тези, които се връщат при Господ. Пътят от Египет минава през Асирия. Трябва да преминеш през любящия жезъл на наказанието, защото онези, които Бог обича, наказва. Никой не може да влезе в обещаната земя на мир и почивка без дисциплина. Можеш да кажеш на грешниците и отсътниците, че е лесно да пътуваш по този път на връщане към Божието присъствие, но няма да ми кажеш истината, ако не им обясниш, че пътят не е лек. Да, можеш да избягаш от света и от навиците му, от робството и страха му. Да, пътят към святост и щастие е отворен за всички. Да, святят дух призовава изгубените да дойдат. Но пътят първо преминава през жезла на корекцията. От това не трябва да се страхуваме. Това е причистващ процес, който да изкара света от теб, така че да можеш да се наслаждаваш на обещаната земя на Божието присъствие. Ако отстъпите пред дисциплината му, ще пробиете до никога до сега неизпитани радости. Обещанието е, че отстъпниците и съкрушените и отчаяните ще се завърнат и ще се покланят на Господ. Кой е тройният съюз, с който Бог е благословил? Това е, първо, да отидеш за освобождение до отара, докато си още в Египет. Второ, да се завърнеш при Господ за любящо дисциплиниране. И трето, да изискаш обещаната земя за Божиите деца. Пророчество потвърдено от Христос. Казах ви в началото на това послание, че самият Господ Исус Христос потвърждава славното пророчество. Потвърждението е дадено в две причини на нашия Господ в Лука 15 глава. Тук имаме дори по-голямо доказателство, че нашия Господ е поел отговорност да върне при себе си от и от конерите си. Това потвърждава пророчеството на Исаия, че света трябва да предаде на Господа онова, което той е излязъл да освободи. Добрият овчар няма да спре да търси, докато не намери изгубената овца. Кой от вас, ако има сто овце и му се е изгубен да от тях, не оставя 99-те в пустинята и не отива след изгубената доклея на Мери? Лука 15.4 Колко дълго Господ ще преследва отклонилите се, изгубили възлюбени, докато ги намери? Ние се отказваме за нашите близки, свикваме с това, че са изгубени. Това вече не ни безпокои и излежда да замазваме положението с ужасната опасност, която са. Благодаря на Бог, че нашия пастир никога не се отказва от тях. Той винаги преследва, никога не се уморява, никога не дреме и никога не спи. Той е потирите, купнеш за тях, казващ, изгубени, но все още мои. Ще ги търся и ще ги намеря. Божиите действия не са ограничени от молитвите ни. Бог не се е ограничил само с молитвите ни. Ние трябва да се молим за изгубени приятели и роднини, но като че ли си мислим, че Той спира да ги преследва, ако не се молим. Когато не се молим за тях, ние попадаме под облак от вина. Чувстваме дълбоко осъждение. Бог ни е дал тези чудесни обещания и пророчества не за да го притискаме, а за да ни окоръжи вярата в способностите му да ги намери и върне при себе си. Ние трябва да се молим с вяра, но само за това нашите неспасени познати да бъдат отзевчиви, когато пастира дойде при тях. Без значение дали се молим за тях или не, добрият пастир категорично заявява аз ще ги преследвам докато ги намеря. Това е ангажимент, който той е поел само по благодат. Самите ние не сме спасени по заслуги. Ние пък можем да достигнем близките си чрез заслугите само на нашите молитви. Той е обещал да преследва само чрез благодат. Ако Господ чакаше ние да се молим, никой не би бил спасен. Бог не стои върху толкова крехи основи. Не чрез дела, включително и молитва, а само чрез благодат. Молете се за осъждение върху отстъпилите от вярата и са загубените. Молете се за отворени сърца и разтопена гордост, но никога не се молете. Господи, преследвай ги търси ги. Това би било неверие, след като той вече е обещал да извърши делото си на верен пастир. Жената, която загуби сребърната монета, няма да се откаже, докато ни я намери. Или коя жена, ако има 10 драхми, изгуби една драхма, не западе светило и не помита къщата си и не търси грешливо, докато я намери. Лука 15.8 в тази притча нашият Господ казва, че това, което е загубено, е с голяма стойност. И отново, търсенето продължава, докато тя не намери монетата. Вероятно, изгубената овца би могла да се мотае, докато намери кошарата, но какво може да направи една изгубена монета, за да бъде намерена? Монетата е безпомощна. Аз вярвам, че благословеният ни Господ търси дори и безпомощните. Тези без сила, напълно слаби и безпомощни. Толкова много хора са ослабнали чрез греха, напълно загубени, невъзможно да бъдат достигнати. На такива казвам. Някой съсредоточено претърсва мястото, търсеще. А духът няма да спре, докато не те намерят и възстановят. Понеже, когато ние бяхме още немощни, Христос умря за нечестивите. Римляни 5-6 Изгубени у дома Това е също окружително слово за унези, които са се изгубили в къщата. Агнето беше изгубено в света. Монетата беше изгубена в къщата. Смятам, че съм виждал най-безнадежно изгубените хора, именно в пошия дом. Те посещават църквата, част от събранието вярващи. Да кажем, 10%. Все пак те имат много малко или никаква вяра. Нямат сила, не са полезни. Те не са в някаква далечна страна като блудния син. Близо са до отара, близо до Господната трепеса, близо до всички останали, но те са изгубени като овцата и блудния син споменати в Лука 15. Те вече не говорят с Бог и той вече не им говори. За тях Исаия казва, но вашите беззакония са ви отлучили от Бога ви и вашите грехове са скрили лицето му от вас, та не ще да чува. Исаия 59.2 въпреки това, словото му все още е валидно за изгубените овце и зрегливият дом. Той ще ги търси, докато ги намери. Господ призовава народа си да вярва чрез него за завършването на тези, които са били изгубени. И като я намери, вдига я е на раменете си радостен. Отново Лука 15, това за намирането на изгубената овца, изгубената монета или избягал син се повече от притчи. Това е разказ за радостното сърце на Бог, неговата безкрайна радост във възстановяването на изгубените. Той не наби изгубената овца. Мисълта за възмездие над изгубената монета е твърде глупава. Дори завърналият се блуден син беше поканен бащината си къща да се радва и да бъде весел. Няма вина, няма гняв, само радост на любов. Бог не открива сърцето си. Той е купнеещият баща, който с любов очаква изгубеният си син. Христос е пастира, който нежно носи ранената овца отново в кошарата. Има голяма радост дори при намирането на безпомощната монета. Радвайте се с мен. Не само, че Господ се радва за завръщането на изгубените, но на нас ни е заповядано да се радваме с Него. Свиква приятелите си и съседите си и им казва «Радвайте се с мене, че си намерих изгубената овца» Лука 15.6. Има ли такава овца, твърде изгубена, твърде отклонила се, която нашия завършен пастир не може да намери и възстанови? Ако той се ангажирал да търси, докато изгубеното се намери, има ли някакъв смисъл да питаме за резултата? Никакъв. Той ще пасе стадото си като овчар, ще събере агнатата с мишцата си, ще го носи в пазухата си и ще води полека до ящите. Исая 40:11. Така че ние трябва да започнем да се радваме още сега. Защото този, който обещава, че ще изпълни думата си, той ни е дал великите си скъпоценни обещания. Да намери и върне нашите изгубени близки, така че да можем да погледнем отвъд всички неблагоприятни обстоятелства и чрез вяра да се зарадваме в изпълнението на Неговото Слово. Повече не бъдете тъжни или унили за нашите изгубени или отклонили се близки. Небесният любящ пастир дори и сега ги преследва. Той ще претърси земята, ако трябва. Той знае къде са те, само чака да ги вдигне на ръбенете си в точното време. Той държи всеки потокол, но иска първо да бъдат научени някои уроци. В точното време пастирът ще протегне ръката и ще ги спаси. А те ще бъдат готови, защото той ни каза, че ще ги намери. Той чака, докато те загубят сили и спрат да се борят. Припълнен път Аз виждам чрез вяра пътя на светоста от Египет, препълнен с блудни синове, на път за вкъщи. Ако дори само една изгубена овца, която се връща от дома, причинява голяма радост в небето, спламнали, ли в ангели, какво ли ще бъде, когато множества се върнат обратно в Сион? Нищо чудно, че Сатана е толкова разгневен. Нищо чудно, че дяволите, демоничните му орди треперят. Вражески крепости се сриват. Хватката на врага е разчупена. Измамникът е изложен. Бог е издигнат сред езичниците. Духът работи през самите порти на Ада. Светиите започват да взимат власт чрез вяра ще се пее нова песен. Песента на изгубените от Господ, които са възстановени. Понеже ти си е скъпоценен пред очите ми и е почетен, и аз те възлюбих, за това ще дам човеци за тебе и племена за живота ти. Не бой се, защото аз съм с тебе. От изток ще заведа потомството ти, от запад ще те събера. Ще река на севера, възвърни, а на юга не съдържай. Доведи синовете ми отдалеч и дъщерите ми от земния край. Всички, които се наричат с моето име, които сътворих за славата си. Исая 43.4.7 Някои обещания за финал От пророк Исая Няма вече да се наричаш оставен, нито ще се нарича земята ти пуста, защото Господ боговли в тебе. И както младоженецът се радва на невястата, така и твоят Бог ще се зарадва на тебе. Исая 5 защото Господ те повика като жена оставена и наскърбена духом. Да, жена взета в младост, а после отхвърлена каза Твоя Бог. Оставихте за малко време, но с голямо милост ще те прибера. В изобилието на гнева си изкрих лицето си от тебе за един миг, но с вечна благост ще се смиля за тебе. Каза Господ, изкупителя ни. Исаия 54, 6, 8 И там ще има друг път, който ще се нарече път на светостта. Нечестивият няма да мине през него, но ще бъде само за тях, пътниците. Даже и глуповите няма да се заблуждават по него. Лъв не ще има там, нито ще се качи по него хищен звяр. Такъв не ще се намери там. Но изкупените ще ходят по него. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главата им. Ще придобиват радост и веселие, а скръп и въздишане ще побегнат. Исая 35, 8, 10